На старта сме на най-голямото изложение за храни и земеделие в България. Тази година, през 2023, определено то е най-голямото до сега, с най-голяма площ и най-много изложители от най-много страни. До мен сега е господин Николай Митев. Той е председател на Асоциацията на производителите и вносителите на агротехника и технологии в България, която е съорганизатор на мегафорума в Пловдив. Първият ни въпрос е към него: с какво тази година изложение така е по-голямо от миналогодишното, което всъщност беше точно преди COVID-пандемията, нали така? Всъщност изложението като площ е с над 30% по-голямо. Отделно от това виждате, че палатите са пълни, особено тези на нашата асоциация. Както и миналата година, и тази година имаме много машини, които са на закрито, така както се прави в европейските изложения. Имаме много премиери, имаме огромен така интерес от чуждестранни партньори, има голямо присъствие от, смея да кажа, всички континенти, на гости, на най-различните вносители или просто на изложението, които търсят партньорства. То все повече се оформя наистина като мегафорум, тъй като освен изявата на нашата асоциация, то обединява и други сфери на земеделието, така че наистина има огромна посещаемост. Интересното е, че заедно с екипа на Международния панаир отдавна търсихме вариант, по който да направим изложението по-разчупено, по-забавно, по-интересно. В тази връзка се спряхме на един фестивал на добрата храна, Street Food фестивал, който е съчетание на така музика, програма, вкусна храна, приготвена по един съвременен начин от шеф-готвачи, с продукти, които са от региона, от български производители, пресни продукти, което е и в тон с цялото изложение, в частност и с идеите на нашата асоциация. А иначе от нашите членове на асоциация Агротех очаквайте над 30 премиери на най-различни нови модели, нови технологии. Имаме изключително много нови модели при прецизното земеделие. Много неща сме застъпили като цифровизация на сектора. Имаме много дигитални решения, така че ще бъде интересно да се посетят палатите на нашите членове, както и цялото изложение, разбира се. Очаквате ли така и реални сделки, хубави търговски отношения, предвид и това, че времето е такова трудно за земеделците, скъпи торове, инфлация, така нататък, война, ако щете, и това влияе. Трудности. Но и нашия екип вижда пълно е с хора още в първия половин ден на събитието. Въпреки трудностите, аз мисля, че земеделието никога не спира, никога не спи, въпреки че има множество предизвикателства към сектора и всеки един от нашите клиенти има своите притеснения и по отношение на цена на реколта, и на цена на торове, и като цяло за производството. Тази година има своите други предизвикателства, така че съм убеден, че всеки има притеснения, но въпреки това съм убеден, че никой няма да пропусне да посети изложението, тъй като то е най-мащабното в страната, точно преди сезона. Не бих вярвал, че някой би пропуснал да се информира за новите неща, да се срещне с колеги, да участва в деловата програма. Има множество събития, които са така полезни за всеки един земеделец по отношение на предстоящия прием по плана за възстановяване. Множество други неща, които така са интересни за земеделските производители. Разбира се, акцента в нашия случай е върху достиженията в земеделската техника, технологиите, нововведенията в улеснение и подобряване работата на земеделските производители. Благодарим ви. Богата съпътстваща делова програма ще има през всички дни на изложението. Почти всички браншови организации от всички сектори ще имат семинари по актуални теми. А при откриването служебният земеделски министър Явор Гечев каза, че ще обиколи всеки един щанд и изложител в родния си град Пловдив.